Здравейте, зрители! Аз съм Георги и имах предишен канал Георги Трифонов. Абонирайте се за него. Имам ще много, много, много яки неща. Както иде, преди всичко искам да кажа, че ние сме огромни фенове на Анди Студио. Затова имам само един въпрос. Питах се да покажа въпросителен знак. Чакайте. Просто по така народи дискот. Добре, просто. Пишете в коментарите, искате ли влог с Анди. От Анди, от Анди Студио, точно така. И ако има повече коментари, да, ще направим, но това ще е в много голямо бъдеще, защото ние сме прекалено голями слабаци за него. Затова абонирайте да направим поне 2000 абоната, за да видите Анди Студио в нашия канал. И преди всичко, дайте един лайк! Дайте един лайк! Абонирайте се! И нека да започнем темата с... За Анди, с наш мистериозен гост. Покажи се, наш секретен работнико. Не знам дали е секретен. Ти си секретен, бе! Просто идвай! Ага. Така, това е нов гост на нашия канал. Май малко раздруса. Не раздърсва. Просто лапа по към. Аз ще дойда по-но. Само ти е лапа към мен. Чакай така. Добре. И нека да продължим. Ще си говорим за Анди Студио, разбира се. Няма какво... друго смисъл. Смисъл? Да си прекасваме за Анди Студио. И преди това ще го ударя по главата, само за да се сети, че не е глупак. Кажете! Първо да те удара с възглави! Моля ми се! Подарете чана, за да спре да ме бие! По такъв брутален начин. Айде! Айде! Това е нашия Анди, обаче е Адриана, не Андрей. Обаче... Добре, както идея. И двамата сме побъркани негови фенове. И искаме да го видим, затова пишете да. Да не личкаме? Просто! Изчакай да се довърши епизода, бе! Ела с мен! Няма да стане с гадаличкане. Просто! Абонирайте се! Иначе ще ви убия! Просто разберете! В следващото видео ще видим колко хора ме гледат и колко не са се абонирали. Затова ще има щопанско разследване. И само да ви кажа сега е... Не си излагаш. Не се излагам, ти си по-излагаш. Не, излагаш се ти най-много от всички. Това си е моят канал, аз така си правя по принцип. А знаете ли какво? А пишете долу в коментарите хаштаг не дразни Георги. Така, искам да ви кажа... Хаштаг дразни Георги. Хаштаг не дразни Георги. Ако не искате, ако не искате този канал да спре отново, по-добре. Дайте ви лайк. И се абонирайте. Плюс това напишете това, което ви казах. Не слушайте този тъпоумен ум. И ще правим такива пранкове, но ще бъдат предвидени само в видеа. А няма да... Просто да ме закача, защото не искам ще спра този канал. Добре. Който иска пранк на Георги, да даде един лайк. Който ще е след 9 години, сега трябва да ударим тоя полуумник по главата. Това полуумник ще започне. Но първо да го ударим с главница. Добре. Пишете долу в коментарите, дали искате пранк. Просто да започнем коментирането на Анди, защото вече ми се ядосах малко. А може да стане за следващ? За следващ филм? Той казва на епизодите филм. За... А това... Това епизод ли е просто... Това е просто видеоклип. Сега. Просто започвай с коментирането. Започвай ти първи. Лайк. Вече да спрем. Ако харесвате Анди Студио, дайте един лайк.
Сега много се излагам. Дайте ти лайк. А пак, ако искате този човек да спре да е в нашия канал, напишете не. Ако искате да остане му, дайте един лайк и още един за приятеля му. Кой е приятеля му? Това се е по-храл, ти си по-приятел, затова... Аз ще качвам, разбира се, и на морето, няма как да пропусна това преживяване. Най-хубавото! Айде, т.е. искам да ви кажа нещо. Анди е нашето истинско нещо. И затова, ако искате да правим челенджи и такива неща като него, просто ударете чана и се лайк. Абонирайте. И също така! Дайте ми лайк! И ще започнем да го коментираме. Ти си първи. Ти какво би направил, ако дойде случайно у вас? Първо! Нау! Сега ще чуете рейта публиката реакция. Готови ли сте? Първо, щях да изкукам. Накратко казвам, ще направите това. Дръж камерата и ще кажа, ще го направя. Надявам се да е било качествено това, което би направил.